Здравейте, пичо, и весела Коледа на всички вас, които не сте видели краткия ми влог. Малко по малко вече се оправям и за да не ви държа съвсем без клипове, реших да направя нещо малко по-интересно, специално за феновете на CSGO, защото знам, че има много от вас. Получавам постоянно оферти да рекламирам разни работи, но в 99% от случаите това няма полза за вас, така че не се съгласявам. Днес обаче искам да разгледаме сайта crimsonskins.net, защото е една много яка инициатива на един от най-влиятелните български CSGO трейдери и мидълмени и неговата компания, която е открила интересен начин да снабдява хората с пинове. Пиновете, в случай че не знаете, са тези супер яки значки, които закачат в името си в CSGO, които са изключително скъпи и по принцип струват много, за да бъдат открити, а веднъж активирани се закачат за акаунта ви и не могат да бъдат разменени. Има 4 нива значки, всяко от които е по-рядко и ценно от предходното. Червените, Нюк, Трейн, Милиция и Итали струват по 100 долара всяка. Сините, Мираж, Инферно, Гардиан и Тактикс струват по около 170 долара парчето. Черните, Дъз 2 и Виктори са по 250, а лилавата Гардиан Елит по 400. Начинът, по който сайтът работи, е на принципа на всякакви рафъл сайтове. Депозирате неща от инвентара си и на база на стоеността, която сте депозирали, имате шанс да спечелите значката. Шансът е право пропорционален на цената на предметите, които могат да бъдат кутии, неймтагове, стикери, мюзик-китове и всякакви скинове с изключение на сувенири. В момента, в който стоеността на пота достигна стоеността на значката, тя се изтегля, като победител става един от депозираните. Разбира се, всички поставени в пота предмети отиват на сметката на Crimson Skins, но в крайна сметка значката се намира нов дом. За да депозирате скинове е необходимо да активирате Trade Confirmations и Steam Mobile Authenticator. Иначе предметите ви ще бъдат автоматично отказани. Освен това, сайтът приема само логини от потребители над Steam ниво 1, които са създадени преди повече от един месец. Системата на сайта е възможно най-добре автоматизирана, така че не би трябвало да има каквито и да е проблеми. Учете да проверяват всяка значка на ръка, имат методи, чрез които да проверят дали значките са активирани. Въпреки това, ако имате каквито и да е проблеми и въпроси, можете да се свържете с тях на support@crimsonskins.net. Освен това, можете да се включите в тяхната Steam група steamcommunity.com/groups/crimsonskins.net. Учетата ми казаха да проверя Steam офертите си и ми казаха, че са чули, че са main pro 90. Я да видим какво има там. Добре, нямам идея какво е това, но определено изглежда супер яко и нямам търпение да пострелям с него. Благодаря ви много за вниманието, пичо, и весело посрещане на новата година. Аз бях Преславата Тритиванов и до скоро!